здравейте хора! Днеска ще поем паранормално. Ще ходим да следваме къщи. Да следваме къщи? Да. Не си бяхме говорили така. Аз реших, тук съм взел малко пари, химикали, моливи. Така, Мартин го нямаше много време, защото реши да направи някакъв експеримент. Да, не го каза какъв, защото също ще ми се подиграват. Добре, хайде, няма да казвам. Какво направи, бе? И ние сега какво ще правим? Ние сега какво ще правим? Я ли раздадем тази папка? Какви си тия работи, бе? National Geographic. Окей. Къща. Наближаваме една къща. Не че гледа малко странно. Хора, дали да го записваме в видео? Какво е това? Ти постановка и какво е? Не, говоря за... Чакай, Бобчо го... Хора, сега ще го покажа. На пират. Шапка на пират. Странно. Я оставя там. Той май са за паранормално. Ама не, той не е планирано. Ми давай тук, не е паранормално. Айде да го вземем. Ето, вземай го. Не, ти ди. Добре, както и да е. Да, в момента си говорим хора, че е много бъркваш това и това всъщност не е планирано, сам да ви кажа. Планирано е такива. Да. Те, че не знам, Бобчо е и там. Та шапка на кой ли е бил? На Захари сигурно. Не вярвам. Отишъл и изровил му е от шкафа и тук е... Не вярвам. Хора, сега си говорим за едно черно на метало. Една шегичка и те. Ама не. Но нещо по-действителен, слушай. Да. Който аз не знам, защото малко по-спорам като шега. И аз. Но тази шапка вече дори аз не знам каква е. Пират. Как ти е пират? Пусна така хора. Наближаваме къщата. И сега ще говорим с стопаните какво се чува от едно място. И да го изследваме. Да. Така хора, аз сложих шапката, не знам защо. Просто съм смел. Заказиха той е сопол. Майна ти. Добре. Така. Heavy metal! Стигаме, близо сме до къщата. В момента е там. Изглежда мега странно. Поред нас е къщата. Да, ето я. Хора, сложих си шапка да я омръзна. Чакай малко. Къде е пиратската шапка? I don't know. Както и да е. Ама аз не съм си свалял от главата. Аз помня единствено как сложих тази шапка. Това е малко.